А сега благодаря ви, а сега един абсурд от Ботевград. Абсурд Ботевград? Абсурд. Абсурд, казват. Здравейте, скъпи приятели! Намираме се в Ботевград, градът на часовниковата кула, баскетбола и високото напрежение. Защо пък точно на високото напрежение? Заради единствените порода си ел табла по нашите улици. Всички ел табла в България са опасни за живота, но само ботевградските са обвити в злокобна мистерия. Още от времето на древните траки, та чак до днес, питаем мрачно суеверие, че ако по пълнолуние отвориш ел табло, ще те блъсне електричката за месец. Сигурно ще кажете, това са бабини глупости. Няма никаква връзка между електрическите табла и междуградските влакове. И точно тук ще сбъркате жестоко. Връзката между битовите електромери и БДЖ се оказа закодирана в ето този номер, посочен на всички табла на електроразпределение София област, като телефон при повреда. Благодарим ви, че се обадихте на БДЖ пътнически превози. Колко за колко? Ма чакайте малко, как така БДЖ пътнически превози? Нали уж звъним на електроразпределение? За информация за влакове и пътувания в страната, натиснете 2. Имам чувството, че няма да е указано какво да натиснем за повреда в ел-таблото с електромера. Затова за най-сигурно да се свържем с оператор. Инфоцентър БДЖ, здравейте, разговаряте. Здравейте, обаждам се във връзка с проблем с едно електрическо табло в Ботевград. Е, очевидно, звъни в БДЖ. Друг е въпросът, къде искахме да звъннем. Обърках се вече. Ами не знам, на таблото е посочен този номер за проблем с електрически табла. Това е телефон за разписание на влаковете. Възможно ли е толкова да идва от жиците на БДЖ? Не, възможно е да е някакъв стикер, който, не знае, по някаква причина е залепен там. По-точно! По някаква причина е залепен на всички, повтарям, на всички табла. Това е информация национален телефон за пътнически превози, дори не е за инфраструктура, за да се усъмня, че би бил възможно да е съотнесен към проблема, който имате. Да, значи няма възможност на този номер да ми помогнат. Не. Това е разписание на влаковете, цени на билетите. Обърнахме се към ЧЕС, които от 2004 година са собственици на електроразпределение София област. Те твърдят, че на техните табла няма телефон на ЧЕС разпределение България. Показаните стикери са поставени от бившия собственик на таблата. Не става ясно обаче кой носи отговорност да махне грешните стикери. И все пак има нещо хубаво в този абсурд. Ако имате проблем с тока, можете да разберете разписанието на влака до Павликени. Това е за сега от нас, за господари на ефира от Ботевград, Петър Цанов. Благодарим на Петър Цанов. Зуек, аз от кога искам да отида в Ботевград? Що? Ама, защото се ходи в Ботевград. Ама, като се обадя за билет за влака, ми вдигат от някаква пицария. И викат прошуто фунги или маргарита. И? Ти? Викам аз в Ботевград, тъй като нямаме такава пица. Бихме посъветвали електроразпределителното дружество да смени всички лепенки на таблата. Но като знаем каква занимавка е, по-добре БДЖ да предотстъпи телефонния номер. А и без това на БДЖ номер за точни разписания и ме напълно излишен. Само се чудя, Василев. В електрото какво правят по цял ден след като телефоните им не звънят? А, ти си човек. Достолепен, кажи ми. Гледат на royaci.com.